Здравейте, хора! Ето ме рано сутрин, когато се останала, дори съм още в леглото. Но сега този клип ще бъде малък, за да ви покажа колко са останали кадриците. Ето това е. Помните. Ще разказвам си доста добре, погледнете тази. Ето тук. И може би, ако има още нещо останало, ще го снимам и пак ще кача такъв епизод. Но ако сте доволни от кадриците, дайте една палча нагоре за клипа. Абонирайте се на канала ми YoGamerPro.bg и коментирайте дали искате да правя още такива клипове. Дали с бричейски, какво е станало с тях рано сутринта. И да, още съм болна. Очудващо, нали? Тук е пота. Тук е после. Тук е тъмно. Тук е тъмно. Тук светло. Добре. И чао, чао!